Вземете адаптер C и щипка M. Повдигнете рамото на чистачката. Ако не е възможно, моля, консултирайте се с ръководството на автомобила си. Отстранете износената чистачка. Уверете се, че предното ви стъкло е напълно чисто. Отстранете предварително монтирания адаптер. Поставете щипка M върху чистачката. Захванете адаптер C на новата чистачка. Прикрепете новата чистачка към рамото, както е показано. Поставете чистачката върху предното стъкло. Тествайте, за да се уверите, че новата чистачка работи правилно. Valeo препоръчва да сменяте чистачките веднъж годишно. Когато е възможно, рециклирайте, като поставите опаковката в подходящия контейнер.